Аз ще няма да стане така. Да го постараш през почта почва песента, певицата после певеца рапира сега. Но не за телефона ми да става купона, най-мия патенце да се пусна по склона. До късна нощ отравни зори, всички правят рап не само за пари, а любовта остана някъде там на заден план. Напред дойдоха музикални шитни, а ти какъв рак си? Искаш много жени, искаш скъпи пари, ръцете гони, Христа пота да я видим всички сега. Ей, какъв рак си? искаш много пари, искаш скъпи пари, какъв рапър си ти? Елай си за ми. Рапър си в Инстаграм, тънко да мина, не стига клип на